Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Излъчваме и на частотите на радио България ОНР в цялата страна. Вижте коя е темата на дебата в студиото днес. Българската здравна система е сред най-ниско ефективните в Европейския съюз. Достъпът на пациентите до здравеопазване е един от най-ограничените. Това са част от изводите от доклад на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие за състоянието на здравната ни система през 2023 година. Два пъти по-висок от средното за Европейския съюз е процентът на доплащанията за услуги, включени в здравноосигурителния пакет, директните плащания за услуги и неофициалните плащания. Междувременно стабилността на здравната система е под въпрос заради огромния недостиг на лекари и медицински сестри, а все още работещите масово са в предпенсионна и пенсионна възраст. Поради тази причина и в редица населени места пациенти нямат възможност да посетят лекар по спешност. У нас липсват и адекватни планове за превенция и профилактика на социално значими заболявания, което нарежда страната ни сред първите по смъртност от сърдечно-съдови болести и рак. Голяма част от българското население не е здравно осигурено, се посочва още в доклада. На този фон политическата криза в последните години влошава ситуацията заради липсата на стабилност и изпълнение на националните стратегии и планове. Темите за разходите и лимитите на болниците, собствеността и управлението на лечебните заведения са чести поводи за скандали. Ще дочака ли България своята ефективна здравна реформа? Дебат в студиото на Директно сега. И днес вашите въпроси и коментари по темата в предаването очакваме на нашата Facebook страница и електронната ни поща. Видимо, темата днес предизвиква особен интерес. Съдим и по редицата въпроси, които получихме. Част от тях ще зададем и на гостите в студиото. Доктор Илко Семерджиев няколко пъти назначава на поста заместник министър и министър на здравеопазването, автор на редица трудове в областта на медицината. И Пенка Георгиева, председател на пациентски организации Заедно с теб. Една от мисиите на организацията е да засили гражданското участие в управлението и контрола на здравната система. Разговорът започва. И днес по регламент участниците имат 2 минути, за да изложат тезите си по така наболелия проблем. Здравейте и добре дошли и на вас, господин Семерджиев, и на вас, госпожо Георгиева. Здравейте. Темата е много чувствителна. Както казах и в самото начало, редица въпроси имаме от зрители. Като ги гледам, всичките са от страна на пациенти. Всеки от тях сблъскал се с големи трудности. Да започнем обаче с това. Нужна ли е сериозна промяна на здравноосигурителния модел и идва ли, вижда ли се по-скоро края на здравната реформа, за която от много години говорим? Заповядайте, госпожо Георгиева, първа сте вие. Здравейте. Да, бих казала, че е необходимо да има здравна реформа, да има промяна на здравния модел, но считам, че това няма да се случи. По времето на министър Ананиев, когато имахме сравнително стабилна политическа обстановка, бяха направени 2 големи кръгли маси на основата на едни работни групи в различни направления, доболнична помощ, лекарства, профилактика и така нататък, и не се стигна до никакъв консенсус. Това означава, че има големи проблеми. Основният проблем, който възникна между застрахователи, тъй като се предлагаше да има застрахователен елемент в новия здравен модел, т.е. това се обсъждаше като промяна, дойде от там, че няма как да бъде остойностен и не остойностен лекарския, медицинския труд, т.е. и на медицинския персонал. И докато Министерството на здравоопазването не инициира това остойностяване на лекарския труд, мисля, че това няма да се случи. А сега не би се случило. Изключително съм песимист с оглед на нестабилната политическа обстановка. Тоест, длъжници ли са политиците назад във времето и сега на пациентите заради неслучилата се реформа? За съжаление, политиците, заети в древните си политически борби, не преценяват необходимостта от тези здравни реформи. Нека не забравяме, че здравето няма цвят. И всички понякога сме пациенти, ние или наши близки. И наистина трябва да има една по-голяма толерантност към
здравеопазването е едно обединение. Надявам се някой ден да се случи това. Дали в следващия парламент? Не, няма да се случи. Няма да се случи. При това фрагментиране не вярвам да се случи, за съжаление. Обаче, какво мисля аз? Като пациентски организации ние бяхме решили, че ще правим така, че ще изчакваме всеки служебен министър да му мине, да дойде постоянен. Изчаквайки, хората умират. Повече няма да изчакваме. Чакаме сега редовния министър, дано да има редовно правителство и ще поставяме, благодарение на вас, медиите, твърдо проблемите. Нещата Според вас, господин Семерджиев, нужна ли е сериозна промяна в здравноосигурителната система и идва ли края на здравната реформа или поне вижда ли се началото на края? Аз ще се върна малко назад, за да кажа, че в периода 1997-2001 година здравната реформа беше направена. Тоест, ние сменихме модела Семашко с публично-частен микс, който касае два аспекта на здравеопазването. От една страна общественото здравеопазване, което мина на програмно-бюджетен принцип на финансиране, и от друга страна лечебното здравеопазване, което мина на здравно-осигурителен модел на финансиране, т.е. модел Бисмарк. На практика големите промени са направени. Сега остава да управляваме добре текущото състояние и да подобряваме ония неща, където наблюдаваме дефекти. За съжаление, от тогава до сега бяха направени много стъпки назад. Тук ще се позова на това, което каза госпожа Георгиева. Действително, министър Ананиев в рамките на своя мандат се опита да промени модела от здравноосигурителен на здравнозастрахователен. Има всичко останало по плоскостта на разговора. И разбира се, това остана само не само в плоскостта на разговора, но и на големите скандали, защото това беше корпоративен лобизъм в полза на застраховането. В крайна сметка, здравноосигурителният модел е солидарен модел. Застрахователният се основава на риск. И това означава, че ако минем от единия към другия, ще направим драстичен преход, който е много скъп. Нека само да ви дам две числа за сравнение. С класически застрахователни модели са две държави в света, като най-ярък пример. Едната е Съединените щати, а в Европа е Швейцария. Те в момент разходват по над 10 000 долара на глава от населението за здравеопазване. Докато България минава миналата година с 860 долара на глава от населението. Ние не можем да направим подобен скок. Това е едната страна на въпроса. Втората страна е следната. НЗОК харчат за своите административни разходи 1,4% от общия си бюджет. Останалите пари влизат в здравната система, докато застрахователните модели харчат до 63-65% като административни и аквизиционни разходи, което означава, че само 35% отиват за здравеопазване. Дали обаче, това е голям проблем. Да, дали обаче проблема е само в здравната каса или изцяло в модела, по който се осигуряваме, или пък начина, по който касата разпределя парите ни, защото вече влизайки в същината на дебата, ще говорим за това как се изразходват парите, които внасяме за здравно осигуряване. Ще стъпим и на въпросите на зрителите, които видимо казват, че според тях този модел не работи. Но сега, ако казваме, че здравната реформа много закъснява, почти нищо не се случва и обвиняваме, че политическата криза по някакъв начин е виновна за това, трябва ли отново да сложим на масата разговора за повишаването на здравната вноска, след като искаме да имаме по-добро здравеопазване, по-добре изглеждащи болници, по-квалифицирани специалисти, да доплащаме по-малко. Всичко това от някъде обаче трябва да бъде покрито финансово. Бюджетът на Националната здравноосигурителна каса е над 8 милиарда. Това е един огромен бюджет. И ако той се разпределя рационално и правилно, мисля, че бихме имали по-добро здравеопазване. Тоест, не съм против увеличаване на здравната вноска, но не е момента сега. Трябва други неща да се направят. Наистина, бих цитирала 62 милиона от бюджета на касата за 2023 година не бяха усвоени. Милиони дадени за дейности, за изследвания, медицински дейности, както и за профилактични прегледи. Т.е. определени за това, но не усвоени. Когато пациента, аз предполагам, че сега зрителите на директно ще зададат този въпрос, като отида няма направление, а всъщност касата не може да усвои за 2023 година. Темата с направленията е толкова стара да, и дълбока, че... Да, обаче не могат да усвоят парите и обяснението беше, че видите ли, механизмът на подзаконовите нормативни актове на наред
наредбите не били достатъчно добре разработени и затова не може ли личните лекари да дават направления. Това е смехотворно. Смятам, че наистина не трябва да остават тези средства при положение, че са определени. Тоест има много други неща, които трябва да се направят преди увеличението на вноската. Толкова обаче, доколкото вие, доктор Семерджиев, имате съвсем богат опит на управленско ниво в Министерството. Част от законодателството е минало и през вас по някакъв начин. Вие сам казвате част от реформата. Смятате ли, че наистина е необходима много сериозна промяна? Не знам дали в модела на здравно осигуряване, дали в начина, по който върви пациента по цялата пътека през лекар, през специалист, през общо практикуващ, през изследвания до лечение, или нещо друго трябва да се случи. Сега, предмет на много дискусии е бил този разговор, но той винаги катастрофира, като че ли по някакъв начин, в тази тема за здравната реформа. Да ви кажа, когато политиците не си вършат работата, съда понякога го прави вместо тях. Връщам се отново ретроспективно. Първоначално при стартирането на здравното осигуряване нямаше лимити. Лимитите влязоха като регулативни стандарти през 2003 година. Това обаче не отваря ли вратата за много злоупотреби? Нека да довърша само. Когато преди месец или малко повече от месец Конституционния съд отмени лимитите, това означава, че вече вратата е отворена за да се направят онези разходи, за които госпожа Георгиева казва. Ако имаме неусвоени пари, защото е имало лимит на направление, сега вече този проблем не съществува. И е необходимо много бързо да се направи регламент как точно се усвояват, издават и усвояват средствата по направлението. Въпрос на контрол. Второто е, и на контрол включително. Второто е, дали трябва да се увеличи здравната вноска? Категорично да. Вижте, аз още веднъж повтарям. В България... Максимално скоро? Не максимално скоро. Планът беше ние да стартираме с 6% здравноосигурителна вноска, въвеждайки амбулаторния сектор здравното осигуряване. И когато болничният изцяло влезе в здравноосигурителния модел, да се увеличи на 12%. Ние стоим на 8% от 2008 година. И не мърдаме въобще. Нали разбирате, че политически не е изгодно да се повдига тази тема, особено пък в ситуация на постоянни избори. Съжалявам, моят проблем са хората и тяхното здраве, а не политиците. Пък това е проблем за политиците. Това обаче, да, така е. Това обаче нека да покажа как изглежда в числа. Още веднъж повтарям. 2023 година България разходваше 4,8% от брутния вътрешен продукт за здравеопазване. 12,9% разходва Германия. 17,4% разходва САЩ. Франция 12,3%. Обединеното кралство 12,4%. Как правим съпоставка? Те са три пъти повече като процент от вътрешния продукт. А като абсолютно число, аз дадах съпоставката. Да, 860 казах. Долара в България, над 10 000 долара в Съединените щати. Как да искаме добро здравеопазване и да няма проблем в осигуряването на... 12% здравноосигурителна вноска, как ви звучи, госпожо Георгиева? Мисля, че за много хора е непосилна в момента, обаче аз искам да повдигна един друг въпрос. Значи държавата осигурява държавните служители, включително военни, деца, пенсионери и така нататък, на 4% и малко, тъй като под обществен натиск от 2-3 години започна да се увеличава този процент 4 с 0,5% на година, но все още не е стигнал до 5%. Аз и вие като данъкоплатци плащаме по 8%. С какво аз съм по-различна от държавния служител и защо той ще плаща 4%. Тоест държавата ще плаща държавата за него 4%. Да. Оттам биха влезли една голяма сума средства в бюджета на НЗОК. И смятам, че държавата е крайно време да започне да си осигурява държавните служители на 8%, както ние. Има много други неща, искам да кажа, преди да стигнем до това с увеличаване на здравната вноска. Другото много важно. Над 1 милион здравно неосигурени. Говориме не за социално слабите, които не могат да... Тези, които са в сивата икономика, които какво правят? Аз ги ви наблюдавам. Значи те през деня си работят частния бизнес, чакат да стане 7:30, отиват в спешното отделение на държавната болница. Защото в държавната болница спешната помощ е безплатна. В частната
вече 120 лева, 150. И имаше една среща в Комисията по здравеопазване. Министър Хинков беше още министър. И тъй като искаше да се прави реформа на спешната помощ, и аз му повдигнах въпрос. Защо вие като министър си затваряте очите за това, че в частните болници спешната помощ е платена? Това е противоконституционно. Не може млада жена, на която аз бях свидетел, след инвитро процедура с кървене през нощта, да й взимат 120 лева в частна голяма софийска болница за това, че е отишла там. Ами тя наистина е спешен пациент. Не знам сега конкретния случай, за който говорите. Това е публична тайна, че се плаща спешната помощ в България. Обаче има един друг проблем. Спешната помощ е недооценена. Тоест спешните медици... И недофинансирана. Недофинансирана. И държавата трябва да се погрижи те да бъдат по-добре платени. Защото това е един наистина много специфичен труд, наистина в голям стрес, и те се нуждаят от по-добро финансиране. Тоест нещата са навързани и много са проблемите, които стъпка по стъпка могат да бъдат решени. Това са неща, които могат. Няма политическа воля. Това е. Да, казвате увеличение на здравната вноска, но не сега и не на 12%. Да. Добре, продължаваме веднага след рекламите. Част от въпросите наистина са свързани именно и с здравното осигуряване, къде отиват парите ни за здраве. Но за всичко това ще говорим след минути. Реклами сега. Вие сте с втората част на предаването директно. Днес на здравна тема с много чувствителни въпроси за здравната реформа и за какво плащаме всъщност и какво получаваме. Ето още по темата, преди да продължим с въпросите към гостите. Българската здравна система е сред най-ниско ефективните в Европейския съюз. Достъпът на пациентите до здравеопазване е един от най-ограничените. Това са част от изводите от доклад на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие за състоянието на здравната ни система през 2023 година. Два пъти по-висок от средното за Европейския съюз е процентът на доплащанията за услуги, включени в здравноосигурителния пакет, директните плащания за услуги и неофициалните плащания. Междувременно стабилността на здравната система е под въпрос заради огромния недостиг на лекари и медицински сестри, а все още работещите масово са в предпенсионна и пенсионна възраст. Поради тази причина и в редица населени места пациенти нямат възможност да посетят лекар по спешност. У нас липсват и адекватни планове за превенция и профилактика на социално значими заболявания, което нарежда страната ни сред първите по смъртност от сърдечно-съдови болести и рак. Голяма част от българското население не е здравно осигурено, се посочва още в доклада. На този фон политическата криза в последните години влошава ситуацията заради липсата на стабилност и изпълнение на националните стратегии и планове. Темите за разходите и лимитите на болниците, собствеността и управлението на лечебните заведения са чести поводи за скандали. Ще дочака ли България своята ефективна здравна реформа? Дебатът по темата в студиото на Директно продължава сега. С доктор Илко Семерджиев и с Пенка Георгиева говорим за продължаващата 30 години здравна реформа и за това, че в България доплащаме много за здравеопазване. Бюджета на здравната каса, тема, която винаги се превръща в ябълка на раздора в всеки един разговор. Добре ли, според вас, госпожо Георгиева, управлява здравната каса парите ни за здраве? Аз смятам, че до някъде добре ги управлява. Аз съм привърженик на солидарния модел, т.е. здравите да плащат, а тези, които се нуждаят, да ползват услугата, здравната медицинска помощ. Знаем ли обаче парите, които касата събира, къде отиват? Да, мисля, че до някъде знаеме, тъй като в надзорния съвет на касата има и пациентски представител. Самата аз съм била член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса, и ако е имало някакви недобросъвестни практики, то аз не съм видяла. Възможно е да има, винаги има някъде, но като цяло смятам, че се разпределят сравнително прозрачно. Мисля, че може би тук доктор Семерджиев е по-компетентен да каже. В началото е имало съвет на представителите, ако не се лъжа. Събрание на представителите. Който да, е бил много доста по-обширен, т.е. 54 човека. И мисля, че тъй като надзора в момента от една константна, почти от едни и същи хора,
от много години. Мисля, че това не е добре. И мисля, че това, което може да се направи, евентуално този съвет на представителите пак да бъде върнат с повече хора. Когато повече хора наблюдават, кражбите са по-контролирани, според мен. Тоест, допускате, че и в момента са възможни злоупотреби с пари? Да, да, не мога да кажа, че няма. Но когато аз бях в надзорния съвет на касата, не съм забелязала. Но имаше лобиране. Лобиране обаче в добрия смисъл на думата, което по принцип говори лошо за Министерството на здравеопазването и за политиките, които трябва да провежда. Защото се явява някое дружество с някой професор, председател на дружеството по заболяване и казва, моите клинични пътеки са недооценени. А наистина има много клинични пътеки недооценени, особено педиатричните. И казва, аз искам да бъдат преразгледани, да бъдат отпуснати повече средства, упражнява натиск, пише писма и това се случва. Тези, които си мълчат, не получават. Не получават. Съгласен ли сте с тази критика към начина, по който функционира системата, господин Семерджиев, и смятате ли, че нещо трябва да се промени? Определено клиничните пътеки са дебалансирани. Едни са наценени, други са подценени. Много малко са тези, които са точно стойностени. Но аз отново ще се върна на макрорамката. И вие в анонса казахте, в България се доплаща 2-3 пъти повече, немалко, отколкото да. В Европейския съюз. Ами това е причината, за това е ниската здравна вноска. Вижте, системата си взема това, което и трябва. Ако ние не увеличим здравната вноска, хората ще я доплащат. По-добре ли е да го правят става неорганизирано или да го направим по организиран начин, чрез управление през МЗ и през НЗОК, така че да има почтеност в разпределението на средствата. Това е от едната страна на въпроса. Втората страна. Не толкова проблем са злоупотребите, колкото недостатъчността в финансирането и в броя на клиничните пътеки, които Националната здравноосигурителна каса използва. В началото ние заложихме 999 броя клинични пътеки. Те са все още на 300. Явно наистина вървим към вдигане на здравната вноска в някакъв момент. Трябва ли това наистина да се случи? Аз пак се връщам на този въпрос, защото той, съдейки по въпросите на зрителите, е най-чувствителен. Трябва ли това да се случи максимално бързо и то до 12%? Не, аз смятам, че не е момента сега. Има други неща, други елементи от системата, от реформата, които трябва да бъдат направени. Най-вече да започнем с здравно неосигурените. Къде е държавата да контролира сивата икономика? Къде е? Това са над 1 000 000 здравно неосигурени, които са здрави и прави хора в трудоспособна възраст, които чакат да стане 8,5 да отидат в спешното. Да. Сега, вие, доктор Семерджиев, сте изследвал в книгата си общо взето движението на здравеопазването, реформите в последните години и всичко това, което се случва. Къде според вас не се получиха нещата и е причината, в която да търсим резултата от несвършилата реформа днес? Първото е това, за което говорихме. Одържавяването на касата чрез учредяване на надзорен съвет и премахването на събранието на представителите. Събранието беше с 3 квоти по 18 човека. От една страна работодателите, които финансират, от друга страна работниците, които също финансират част от здравната вноска, и от трета страна държавата. Като в рамките на тези 3 квоти имаше представители и на пациентите, и на синдикатите. Тоест, това беше обществена национална здравноосигурителна каса. Тя се превърна в политическа, когато държавата премахна събранието и назначи 9 човека надзорен съвет чрез Министерския съвет. Нали се сещате, че когато началник са ви не тези, които дават парите, а тези, които управляват политически държавата, тези изпълнителите в Националната здравноосигурителна каса, управлението на касата, се ориентира към политическия небосклон, а не към осигурените. Тоест, така че това е изключителен проблем. Казано по-простичко, държавата е голям длъжник на пациентите заради ситуацията, в която се намираме в момента. Точно така е. Второто е това, което и госпожа Георгиева спомена. Ние не казваме, и аз не казвам сега, дайте от 8% да направим 12% здравната вноска. Да, първо трябва да се съберат от всички, които дължат. Второ, трябва да се изравнят вноските на тези, които сега получават преференции, каквито са военни. Всички да плащат еднакво. Да, пенсионерите включително, ако щете. Нека да ви дам пример.
60% от постъпленията в касата идват от 2 милиона заети в частния сектор. Останалите близо 4 милиона дават много по-малко средства. Тоест частният сектор в момента издържа цялото, почти цялото здравеопазване. Да, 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 ама ние тук слагаме, нали, групата ученици, деца, в смисъл да. Малки, слагаме Но към всичко това добавяме и малкият по размер ресурс. Нека да дам един елементарен пример. Ако искаме да изминем 100 км с един автомобил, трябва да му сложим поне 8 литра бензин. Ние му слагаме 4 и казваме измини 100 км. Няма как да стане това. За част от зрителите, които са ни писали, наистина проблема е модела на здравното осигуряване и хората питат за какво трябва да плащаме, за да имаме здравно осигуряване като в Европа, за какво плащам като нищо не ползвам. Ето сега тук виждам въпрос, не разбирам за какво точно плащам и какво се случва с парите ми. Сияна Митева задава този въпрос, подобен е и този на Владилен Господинов, но остава проблема с липсата на лекари, особено в малките населени места, с липсата на специалисти в големите болници, включително и в големите градове. Нека да отговоря веднага. В България няма недостиг на лекари. Давам ви числата. 2000-та година имаше 27 526 лекаря, сега са 29 211, почти 30 000. Ама концентрирани в големите градове. Това е големия проблем. Неравномерното разпределение, което означава, че някой не си е свършил работата. Да стимулира. Кой? Някога имахме следното. Неатрактивните практики се стимулираха с допълнителни средства, за да можем да привлечем кадри там. В момента... Тази идея съм я чувал ясно много пъти. В момента общо практикуващите лекари са малко над 3800, докато ние стартирахме с над 5500. Представяте ли си, че във времето с много по-малко средства ние сме ангажирали много повече хора? Тоест, това е въпрос на управление. Въпрос на управление, обаче при тази политическа нестабилност, както си говорим, май не го виждаме. Финални думи от вас, госпожо Георгиева, какъв е изхода от ситуацията, в която се намираме, така че системата да не се задъхва от липса на лекари и от лошо изглеждащи лечебни заведения, от друга страна пациентите да получават това, което очакват. Аз лично, като представител на пациентски организации, съм взела решение, че вече няма да чакам този министър да видим дали ще е стабилно това правителство, дали ще е служебно или не. Всеки един проблем, за който сигнализират пациентите, в момента проблема е с телковете, ще бъде изнасен в публичното пространство от нас и ще бъде упражняван натиск от пациентите и от медиите върху институциите да се решават проблемите в движение, а не да чакат ден да мине друг да дойде, да изпълняват само оперативната дейност и да чакат да им е политически комфортно, защото хората умират. Смятате ли, че чрез обществения натиск ще има някакъв резултат от страна на политиците и в частност министъра на здравеопазването, както и да се казва? Смятам категорично. В началото на обществената ми дейност пишех писма на Министерство на здравеопазването и те не отговаряха доста често, въпреки че трябва да отговорят в рамките на 30 дни. Сега, когато има проблеми, го сигнализирам последните години през медиите, проблемите са малки, но значими и големи за човека, който е сигнализирал, т.е. за група от пациенти, общо взето се решават. Ама това не е ли, как да кажа, неправилен модел да, през медиите, за да решаваме проблема? Нямам друг избор. Хората умират. Да, тъжно заключение, но за съжаление факт. Според вас, доктор Семерджиев, какво е решението на проблема? Тотална промяна на здравната система, генерална реформа, която да хване цялата система от върха до основите или нещо друго? Не, по никакъв начин. Системата е реформирана. Първо, ни трябва достатъчност на финансови ресурси. Второ, ни трябва правилно управление. До сега говорихме за това. Аз още веднъж казвам, ако системата не приеме организирано плащане, хората ще го направят. Неорганизирано, което е много лош вариант. А по отношение на това как може да се развие тази система, защото тя има пред себе си огромни перспективи. На първо място, ние трябва да се върнем към конкуренцията между лекарите и лечебните заведения. Това осигурява качеството. Ние досега не говорихме за качество, а всъщност моделът, парите следват пациента, поставя пациента в центъра на системата. Това означава, че той ще бъде охажван даже, за да избере една или друга болница, един или друг лекар. И ако това не направим,
качеството винаги ще страда. Ама смятате ли, че и с това много се бавим или все пак виждате светлина в тунела? Не, не, не. Ние имахме конкуренция. Тя беше унищожена с лимитите. Това казвам. Струва ми се, че имаше някаква конкуренция. Така е. Сега трябва да се върнем към онези забравени практики, конкурентни практики, които всъщност наистина дават възможност на този, който работи повече и по-качествено, да получи повече средства. Въпросът е какво е качеството, отношението към пациента или качествената терапия, която да свърши работа? Нека да ви кажа следното. В медицината има един термин психосоматика, който казва, че колкото е важна сомата, т.е. тялото и телесните болести, толкова е важна и психиката. Т.е. и отношението, и прецизното диагностика и лечение дават добрия резултат. Без едното от двете нещата са половинчати. И без политическата воля също няма да се случи. Тя е изключително важна. Нищо не върви напред, ако политиката не следва някаква стратегия. Да. А здравната стратегия, както разбирам и от двамата, доста изостава. Благодаря ви много за участието. Темата остава отворена, защото е изключително чувствителна за всеки от нас в България, особено когато заговорим за повишаване на здравната вноска и за самото качество на здравеопазването. Благодаря ви още веднъж за участието. Това е финала на предаването днес. Ще бъдем заедно утре отново в 17.50. Този път темата ще бъде проблема с наркотичната зависимост. По последни данни, огромни количества от наркотици заливат пазара. Кой контролира каналите и кой се грижи за зависимите? Също доста съществен проблем. По тези теми очакваме въпросите ви на нашия имейл и на нашата Facebook страница. Сега е ред на прогнозата за времето и централните новини. Спокойна вечер!